Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. В земя на таланти сме аз, Диляна Трачева. И аз, Здравко Петров. Заедно с Самуел Ванесян от група Синьо. Здравей! Здравейте! Това е една съвсем нова, млада група, скоро създадена. Вие се представяте с вашата първа авторска песен Ден след ден. Логично е да очакваме от теб едно представене. Кои сте? Група Синьо е дуетна формация, която се състои от Иван Георгиев Терзиев и моя милост Самуел Ванесян. Тоест е дует? Да, ние сме дуетна група, правим музика на български език, която ни е и любимата музика. И от колко години сте заедно? И как се събрахте? Заедно сме от 2018 година, може би официално. Иначе се познаваме от далечната 2008 година. Запознахме се на една репетиция на тогавашната група на Иван Мотел. Тогава те репетираха за предварителните кръгове на Евровизия. И така се запознахме съвсем случайно чрез общи приятели. Спомена, че той е работил по проект, свързан с Евровизия, а преди група Синьо, какъв опит, с какви други групи имате? Аз опит с други групи нямам. Той е бил в множество групи, като една от последните му групи преди група Синьо е група Мотел. Как сте се занимавали с музика преди това? Аз не съм се занимавал професионално с музика, но така винаги ми е било приятно да свиря на китара и да разучавам песни. Английски песни, български песни, италиански песни. И винаги съм имал страст към музиката. В един момент започнах да ходя на уроци по пеене. И така се случиха нещата, че с Иван, тъй като бяхме разменили информация относно нашите музикални вкусове, и се оказаха, че те съвпадат в доста голяма степен. И така решихме да предприемем нещо заедно да направим. А какви са вашите вкусове? Моите вкусове са много различни. Най-голямото ми вдъхновение е Майкъл Джексън и един италиански изпълнител, който се казва Нек. Знаем го. Да. Добре познат. Да. В България. Да, те са ми така любимите изпълнители. Иначе като малък си спомням, че едно от първите музикални увлечения бяха братя Аргирови. Даже съм бил на концерт техен в Летния театър. И вече в по-късна възраст, в момента, не мога да кажа дали имам предпочитан стил, но имам много любими изпълнители от всякакви стилове и музикалните ми предпочитания се сменят на базата на настроението. Добре, но това не е достатъчно, за да се започне изведнъж да се прави авторска музика. Как се стигна до тази първа ваша авторска песен? Да, така е. Ами на въпросната репетиция за Евровизия, на която се запознахме с Иван, започнахме да обсъждаме музикални теми и започнахме в последствие да си пращаме музикални дема, негови, мои, и така разбрахме, че музикалните ни вкусове са еднакви и си бяхме казали, че е добре в някакъв момент да започнем работа по някои от парчетата. И в последствие 2017 или 2018 година решихме да започнем с парчето Ден след ден. Всъщност Ден след ден е по негова идея, по идея на Иван. И в първоначалния си вариант песента е издадена през 1988 година. Но тогава звучението на песента е било много по-рокаджийско. Това, което направихме, взехме идеята, усъвременихме малко аранжимента, съвсем леко променихме текста и така се стигна до крайния вариант на песента. Добре, сами правите музиката, както казваш ти. Към кого е отправена тя? Какво е вашето послание? Музикално и текстово. Посланието е към всички хора и смятам, че докосваме теми, които са познати на всички. Например, в Ден след ден посланието е една до болка позната тема на всички хора и нещо, което се случва на почти всички. Това е за неизживяната, но отминала любов. И решихме да се направи така лека заигравка с текста, който е така тъжен, и мелодията, която има закачливи нотки. С това искахме да покажем, че в живота няма нещо, което да е винаги черно или винаги бяло. А в крайна сметка нито една тъга или нито една радост не е вечна. Така че човек се изправя и продължава напред, каквото и да му се е случило. Както и вие продължавате в група Синьо с авторска музика и след първата си, дебютната, може да се каже, авторска песен Ден след ден.
Имате още идеи, разбрах. Да, имаме още идеи, даже имаме готова втора песен, която обаче, за разлика от първата, искаме да издадем само когато сме направили клип, а клип още не е направен. И се надявам до година, най-късно до края на първото тримесечие или началото на второто, клипа да е факт, за да може да я пуснем официално. Добре. Пожелаваме ви го. Благодаря. Освен това имаме и трета песен, която е обаче на ниво демо все още, но и тя е, да кажем, почти готова. С огромен интерес съделяваме се с един вашето развитие, така че имайте предвид и нас, Българското национално радио. Благодарим. И ние благодарим. Самуел Ванасян беше това. Той ви представи дебютната авторска песен на група Синьо, озаглавена Ден след ден. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Споменът за тебе още пари, споменът за тебе в мен гори. Чакам те да дойдеш, нежни думи, огъня в мен да загаси. Тихи стъпки по земята и се питам ти ли си това. Сън ли беше тази светла сянка, която щастие пред мен откри, която щастие в мен откри. Ден след ден времето отлита и не мога да те видя пак. Ден след ден времето отлита и не мога да те видя пак. Аз да те видя пак, да те видя пак.